Здравейте, приятели! Днес сме аз и Никола отново. Ще отваряме пакове в PES 2015. Направил съм си преди няколко дни профил. Не кой знае какъв, с емблемата на водовода. И се надяваме днеска да спечелям някой така добър футболист. Като Роналдо или Меси. Или Робен. Сета. Някой. Кой си ми? Никой не мисля, че ще се падне. Аз имам чувството, че се първия път ще се падне някой вратар. Аз имам чувството, че ще се падне някой пол. Което е голям шанс. Абе, ще видим. Тъй като аз от декември месец понякога играя, съм си насъбрал доста парички и ще имам да отворя много пакове. Ще имам пари да отворя много пакове. След като отворим някой пак, може да изиграем един матч, да видим футболистите как са. Ще чакаме да зареди. Еми, сега ще видите отбора. Въобще, тук... Сия, Втини, Хюсейн, Барено. Да. Въобще не ги знаем. Поне аз не ги знам. Този го прочетох за Роберто Карлос. Нагледайте оверала отдолу. 64, 79, т.е. сравнително добре. Направо да почваме с това. Да, най-добре да почнем. Опа, чакай, имам много футболисти, трябва да изгоня някой. Как се изгоня? Гониш. Забравяй. Опа, конче. Ето най-другото на просто вече. Ще видим. Това е по-голямо ограда. Да, обаче не знам. О, това ще бъде. Еми, сега. Така. О, само черни топки. Да видим. Кой ще той? Някой по-догоре. Да. Това е просто емблема. Рибери! О, Рибери. Франклин, това е много хубава карта. Да. Ники според мен. 90. Според мен много добре. Като играе, чакай. По-филип. Пилот. Не е добре. Перфектно. И аз сега. Чакай. Тъй. Сега. Сега дай. Ела на Размили. Опа. Да. Чакай сега да видим този човек. Франклин, Рибери. Много браво, човек. Направо чудесно. Айде. Опа, нещо бъдне. Какво ме? Да, ето му Франклин. Еми да отворим Сега е още море. един пак. Имаме много пари. Може да отворим още колкото искаме пакове. Море. Айде сега Никито. Никито, ти знаеш, че имахме сега един безплатен сам. Нищо. Ма не, това е... Тоест... Вие сега взема по-хубаво черни, отколкото... Ма не, виж, това беше сега безплатно. Той с един път можеш само да се пада някакъв футболист. Сега вече трябва да плаща. Нищо давай. Great Passers. Има много. Плюс 75. То смисъл, че ще е добре. Да. Това на 10.
Беше. Play with Jimmy, естествено. Майко, който също може да платиш. А, не. 10 Така. Yes. Надяваме се да е черна топка. Леле. Много сме манипулации. Ау! Златно. Да беше черна. Да видим кой е това. Марсел ли? А, не, Хъдълстон. Хъдълстон. 79 $, горе-долу. Бива. Да. Ай, ще го приемем. То с какъв играеш, бе? Сега ще го видим. Чакай, Махни оферала. 79 е... А, не го видя. 79 то се обаче не е наша, който... Не. Той трябва да е... Трябва да е той. Ние го няма. Ние го забравихме с... Значи, да го сложим. Резерв. Чакай, дай да потърсим голкипър. Айде, дано при мен да вратни. Дано черна топка. Аз то само златно има. Там има черна. Две черни са. Ма Минахме ги. не, трябва да натисне шатъл. Мама моя, просто. Точно. Там един. 56. Малага. Мисля да не го Не. Не, трябва да плаща. Няма пушу. Как ли гол? Трябва ли голкипър? Опа, няма. Махай ги. Обаче правите ли види да искам да го това сме приели 5 човека. Така. Ами, да видим. Кой сме приели. Това е голкипър, със сигурност. Не. Нашия он да си ще Това е мен. то го махни по 56, го махни на лен. Къде ти Той това при се Франк. При Франк. При Пасмон бе. И други има. Ето и има центъра бе. Не, махни то лев бак. Нещо го взех. Ай, дай да отворим. Да отварям още две. То спът съм аз. Добре. Дано са пади. Сега ти отваряш то, после са нас. Трябва да запазим обаче малко парички. Ще отварям от 20 000. Не, гледа пасенджер. Защо? Нали не трябва голкипър? Не си има вече 76 номера, толкова много не трябва. Дай, трябва ни по... Добре, последен голкипър, айде. Сега да си изкачи което за голкипър. Дай, стап. Браво, Емони! Съдвим! Тук. Очо. Очо ли? Да. Гилермо Очо. Супер! Аз го видях това. Перфектно, ние перфектно. А то пак от Малага. Не пак от Малага направя. Това Очо, той беше много път, не го паеше много. Чай, знаете да Перфектно. Ако беше Ноер, ще е да добре. Но е...
Чува пак не вече не знам. Може да продадем ако искате този. А не, какъв ни трябва да е? Ами, не най-долу. Пак ли аз ще? Да, Чакай бе. Атка, дай. О. Yes! Браво, Ники, браво! Кой ще е той? Иниеста! А, не. Солодадо. Нортис то Лондон. Е, пак хубав оверал има. Солодадо, то се знам. Ма но малко спит, ма виж 57. Още един път. Пак има е спортно. Що? После ще ги оправим. Чакай да махна. Чакай, аз ще махна. Къде беше това? If I jump once, then I never think twice. But your temptation's making me stay another night. And my senses only lie to me, lie to me. I don't know how it feels so right to me, right to me. I gotta check myself before I get what I want. Find out it's not what I thought it was. And you know I gotta slow up, Иди да се махна. gotta take a minute just to ease my mind. 'Cause if I don't walk, then I get caught out. And I'll be falling all the way down. Turn my head and shut my eyes. Ай, дай какво? Чакай, не така. Искаш ли форвард? Не, чакай. Аз Ти ще да избереш някакви слави. си гледаш това. Ей, кой трябва да? Това съм аз. Форвард. Долу. Давай. Ох. Нещо имаме късмет днеска, този път само черни топки. Ще само. Не е само. Начни. Да. Сега. Чакай. Карай. Къше. Нямам къде е това. Да, огромно. Горе-долу добро оверал. Не знам. Да, направо може да започне да пълни. Са какъв? Горе. Пак ли спешъл? Да. И дай има най-много черни. Май, чакай, дай на. Тук има 15. Дай на форвард най-добре, защото сигурно там бъдеш са най-силни футболисти като Меси. Сега съм... да. Оф, много. Верно късмет. Чакай, давай. Черна, дано, черна! Много малко. 75. Може да подай го това. Направо. Дай. Сега какъв? Пак форвард ще направим. Това вече ще направим. Първо, да не мисля. Дай сега. Минах на всички черни. Това са розовите обувки. Ако са черни, трябва да Дип. Атлетико национал, не го знам кое. Май ще гладно. Ако с черна топка не са падни, ако тръгне да бяга, значи много силен. Ай, стай спешъл. Не, дай един... МФ. Как да дай маха? Мидфилдър. Да. Чай трябва да махнем сега. Още? Още за дет станаха 10. Ми сега може да отворим още два пака. Ма те с златния. Нищо?
Чакай, че аз какво натискам тук. Тия да ги стрят тук деца, нали? Кой? Тия тук. Те всичките ги изтри. Франк Рибери. Ще му се чудя как той не са падна. Що много ли е според теб много силен? И той на мен това ми е любимия играч. Не да. На мен пък не си. На мен Франк Рибери. Защото моя любима борба е Мюнхен. А пък любим играч е Франк. Явно не искаш късмет. Ам. Щом са падна хубав вратар като Очоа и Рибери. Особено ако са беше паднал пък и това. Нойер, да. Абе. Ми ще направим сега последните Пакове. пакове. Още 4 играча. И това ще е от нас за този клип. Следващия път ще направим клип, в който, Чакай, че аз кониксна. който ще играем с тия футболисти, които ги избрахме. Давай, Ники, пожелавам ти късмет. Ай, поне да е горе 79. Кой е толкова? Усини. Зле. Ай, сега дай само мен. Хубаво, ма вземи мидфилдър. Добре, а то спече с Купкоинс. Що? А? Що да е с Купкоинс? 250. Не. Аре. Great Britain Pounds. Да видим. Не дей бързо. Давай. Чакай. Давай. Да! Да, yes. Я да видим какъв, дано да е Барклей. Мерси. Абе, пак горе-долу Абе, що ми добре. му оверал? Пак добре. Спида малко, спида бърз, добре, горе-долу добре. Абе, доволен съм от... Не, ад май имам бърз, бе. После Добре. се занимавай с тях. Дай сега Great Defender. Passers. Great Passers. Що не е дефендър? Абе, дай Great Passers. По-добре, знаеш какво? Сега след Great Passers вече да почнем форвард. Да знам, дефендерите си имаме голям. Ай, сега става ли пак да съм аз? Да, давай. Чакай. Три късини тук. Давай. Ей сега. Не, аз ти казвам кога. Карай. Късигни до човека зад него. Бе. Като с Фонаган. Както и да давай, но. Тоест, не че да го махаш, слагай го в Cook Numbers. Ай, Ники, последно. И... Спешъл, нали? Ай, спешъл този път. Ай, да надявам късмет. Давай сега. Стига де. Трябваше да изчакам май да се засили повече. Карай. Искаш ли? Вратар. Дай. Ани, Субасич. Това го знаем, бе. да, то Монако. на Монако. Дай и още един, защото аз не исках вратар. Става ли? Ми е хубаво, айде, ама. Те не свършиха парите. Пак ли нямаме места, бе? Да, аз и аз предчувствам на носа. Ще е стрим сега. Ама сега ако нямаме... То ще махне. Не, ние имаме спокойно, ние имаме оня, как не Хиноган ли беше? Ние имаме в Squad Numbers. Добре. My Numbers, това да се мисля. Ай, вече наистина последно и да спираме клипа, че и парите ми също. Трябва да спечелим. Като спечелим примерно 100 000, пак ще направим. Ние сега ще почнем, след този клип ще направим един на мачове. Да изпробваме Рибери, Очоа. Нали така, мой? Точно. Айде един форвард. Ай, последно. Да стискаме палци, да имаме късмет. Ще изчакам да засили.
Дай сега. Чакай, още има, още. Стига да. Окей, с работа. Карай. Твърде много са засили. Рейс. Севиля. Абе, добре. Еми, това беше всичко от нас за този клип. Надявам се да ви е харесал. Спечелихме много добри играчи. Някой, като Рибери Очола, то... Да, вече 100 пъти ги повтаряш. Да. Това беше всичко от нас. Сега ще се постараем да направим хубави видеоклип. Как играят. И това ще се видим до после. Отново. Довиждане. Довиждане.